Дами и господа, в момента имаме партийна параноя, която ни отдалечава от европейското развитие. Много нисък стандарт в българската политика. Една партия трябва да се управлява с много интелект и минимум зрелищност. Живеем в нова епоха на глобализация, за която обаче мислим с традиционните си политически представи. Няма интеграция с европейската политика, с европейските ценности. Затова аз реших в моето предаване „Политика и спорт“ да има една рубрика „Европейския политик“. И европейския политик съм се спрял на председателя на политическата партия ВОД консерватори. Сега ще ви помоля за видеото, което е европейския политик. И в студиото вече на Политика и спорт е наистина един политик, който има европейска визия. Добре дошъл, господин Руков. Здравейте. Ние с вас решихме да се занимаваме с актуални въпроси. Какво сте подготвили вие тази вечер? Миналия път говорихме за младежката безработица и какъв голям проблем е тя не само в днешни дни, но и за в бъдеще. Днес би трябвало да продължим с другия не по-малък проблем. Това е общата безработица, състоянието на икономиката, бизнес средата. Икономически растеж. И липсата на модел за такъв икономически растеж. И един много интересен пример за това как този модел за икономически растеж успял в едни държави, а не би могъл да успее или не успял в други държави. Това, което би трябвало да знаем всички е, че в момента в България безработицата е над 12%. Икономистите казват, че здравословната за една икономика безработица е някъде около 3%. Тоест, ние сме много над стандартите за това как трябва да върви добре една икономика. Ако искаме хората да имат работа, това означава, че фирмите също така трябва да работят на сериозни обороти. Това означава икономиката да върви напред. Основните двигатели на една икономика са три. Това е банковото финансиране, в случая за България еврофондовете и най-важният от тях преките чужди инвестиции. Банковото финансиране в България е слабо, лихвите са високи, парите са скъпи. Нашите фирми ползват кредити между 8, 9, дори и 10% годишна лихва, докато техните колеги в Швейцария имат пари с цена 3 или 4%. За съжаление, еврофондовете се усвояват слабо, с много нисък процент и не е така, както ни се желае на нас. Причината я знаем, това е зле подготвената администрация, както на местно ниво, така и на централно ниво. Преките чужди инвестиции до 2008 година в България идваха заради големия балон в строителството и недвижимите имоти. Когато този балон се спука, всички те изчезнаха. Така че в момента ние сме в трудното положение да нямаме нито един сериозен двигател за икономически растеж. В същото време, за 23 години, вместо да положим основата за създаването на един модел за икономически растеж, защото моделът е това, което умните икономисти и политици в една държава създават, за да може тяхната икономика да върви напред, ние рушим и в същото време не създаваме условия за една добра бизнес среда. Лошата новина е, че по класацията на Световната банка условията за създаване на нов бизнес в България падна на 57-мо място. Т.е. с 9 места вече ние сме по-надолу. В същото време много чужди фирми не желаят да дойдат да правят бизнес в България, защото не са сигурни в това, че съдът ще отсъди справедливо и безпристрастно по договорите, които те са сключили в България. Тук бих искал да дам един пример. Лондон е световен финансов център. И една от важните причини за да стане той такъв, това е безпристрастния английски съд, който съд не може, примерно няма да отсъди в полза на местната английска фирма, а ще отсъди безпристрастно и справедливо. Българската икономика се руши след 1989 година на три много важни етапа. Първият етап в началото на 90-те, това беше източването на фирмите на входа и на изхода. Тоест един министър с негови приятели директори
Техни лични частни фирми доставяха суровините на завода, техни лични частни фирми купуваха продукцията. Естествено, те му продаваха скъпо, купуваха евтино, разходите оставаха за предприятията, печалбата отиваше в личните фирми. Втория удар беше така наречената масова приватизация. Ако си спомняте, тогава се раздадоха едни бонови книжки. Един човек нищо не можеше да направи с нея и тогава имаше много агресивни реклами да ги сложи в фондове. Управителите на тези фондове влезнаха в управлението на предприятията и направиха същото. Източиха и тези фирми. Но третия, най-тежки удар бе нанесен по време на приватизацията 1997-2001 година. Тогава фирмите се продаваха на безценица, на около 10% от стойността им. Стратегически инвеститори се гонеха, защото те не бяха удобни, не бяха съгласни да благодарят така под масата на тези, които продаваха фирмите. Така България реално остана без индустрия, без възможности да изнася навън. В същото време по света имаме примери за това как бедни страни, като Китай, Бразилия, Япония, Южна Корея, развиха своята икономика и тръгнаха напред. Аз бих искал да се спра на един много интересен модел, този на модела на Япония и на Южна Корея. Там правителствата дадоха много евтини пари на големи фирми. В Корея ги наричаха чейбол, а в Япония зайбацу. Тези фирми обаче бяха длъжни 70% от продукцията да изнасят зад граница. По този начин те развиха своите индустрии, завладяха външни пазари и естествено тук трябва да изтъкнем това, че Америка и Западна Европа тогава отвориха пазарите си за тях. Не случайно започвам с този пример, защото по мое мнение подобен модел се опитаха през 80-те години Андрей Луканов и близките до него икономисти да направят и в България. Само че същия модел се проваля в Латинска Америка заради корупцията. В същото време България нямаше достъп до тези добри пазари на Америка и на Европа, а и Съветският съюз, за съжаление, нашия най-близък приятел и съюзник, нямаше интерес в България да има една силна и независима икономика. Днес дадохме пример за един модел, който работи на едно място, се проваля на друго място, опитване в България и не става, а следващия път предлагам да продължим с други положителни примери от света, за да знаем къде се намираме точно ние и по какъв начин бихме могли да заложим успеха за икономическо развитие.